И здравейте хора, аз съм Табечо БГ, с мен е Кацарков 77 и това е следващия епизод на... Я ти го кажа. Скайчанк, епизод 2. Добре? Тази вечер Радо, като гледам, доста е развил света. Полека-лека целия ще го изкопа. Нали, Радо? Да. Добре. Трябва да покажеш камерата. Да. Човек, хора, Радо е направил едно гениално нещо. Не баш, къде са? Как да се... Що си направил толкова тъпи човек? Да покажем гениалният си... Не се видиш. Да ти си го направил. Това е за получаване на XP брони. Мради се да покажа на тапана. Махнум Fire Aspect меч. Чай ги подпирате с доверенца. Тук може да скупаме XP. Али бе? Пак се прилича. Малко съм да правят. Ама да ти намерим каска, човек. Има каска. Бе, участвай да. Чува някакво зомби. Вие казва нещо, което предам. Да почнем операция унищожение. Къде си, бе? Къде съм? Спирката. Като искаш да копаем? Да скача най-горе, да копаем. Имаме и ферми са направили. Аз ще кача и горе. Ферми за дървета. Човек, аз ще кача горе да почна да копая. Да, бе, видял съм. То големи ферми за дървета. В смисъл... Тук ще стара минната. Аз ще си направя обратно, ще да изцепя. Човек, тук така или иначе почвам да унищожаваме, нали така? Да. Айде, идвайте. Искаш ли направи си айран кит, като искаш? Аз ти викам, къде е айрана ти... Ето. Яма телепортирай, молята, че не се занимава да ходя. Човек, и на мен ми е бъг... Какво стана, бе? Умрях. Не знам. Падна от високо разстояние. Че си. Какво? Много високо. Тя ще тръгне. Ето. Моля те да махни от този меч, защото... Кой меч? Този? Диаманти не дед би демидж. Бронята. Друго не ти трябва. Дай, добре, да не ли викаш Айран Кирка да се взема, бе, умен. Трябва Направи. Хайде. да изключим айран. Чакай, бебе. Господи, помогни ми. Чай ги подпирате с капана. Не стига да има стрелици мечове. Докато направиш нещо, аз вече ще се отбудих с материали. Има стрелици с мечове. Бро. Удар стрели. Да, ти това да бяха, нали? Имаш ли ходиш? Да, то знам, да. Дай малко. Аз съм 12 лева. Ко викаш? Къде не е рано? Те пък къде е печката? Намали си звука на играта. Добре. Не е оттам. Тук. Той чай да го спра. Готово, човек. И сега да играем. Айде. Стри си ги бил, бе. Айде, къде ми е печката? 4 айрон. И остави ми на мен. 9 айрон станаха. Крафт, трябва да ми пръчки, 10 пръчките. Лакове. Направи само една и на мен и аз. Ще ти направя 2. Добре, направи ми и на мен. Просто да направя... Чакай, енчанти. Пръчки ви. Бе, де И не мога да направим книги. Книги ли? Не мога да правим книги около енчантинга, които са много важни. Ние не можем да направим, защото нямаме кожа. Едната кожа... Мога да направя 3 айрон кирки. Едната кожа за книгата за енчантинга Кацарко. в един чест намерих. В какъв чест си намерил? Намерих един чест. Ела, да ти дам кирка. Ела да ти дам кирката, бе. Ей, там е, вземи се. Аз човек ще се кача горе
Имаме ли лопата, бе? Лопата имаме. Но това е, няма ли да ни чакнеш, брат? Чай да взема лаписа. Това, чакай, къде сложим чантинга? Бе, човек, няма значение. Къде е лаписа? Аз имам в себе си. Да ми дай има малко. Чакай, бягай, мърди са. Ето така, хоп и хоп. Тук ще бъде отделно място, къде ще слагаме. Може да направим отделно място, където като отиваме да издам неща. Едно. О, найс. Така. Ето ти. Ето бе, човек. Чай бе, взимам това. Айди, няма ли да си вземаш това? Къде го сложим? Ето тук. Че в печка? Да. Не бе, Как е? чакай, виж. Ще вземи го и ми го дай Якото. в ръцете. Мале, 3. Ето. Загледай. Аз имам вече efficiency едно кирка. Ти какви брати имаш? Infinity. Efficiency искаш да кажеш. И всичките са... Дай на първи левел най-добре, Да. според мен. Опа. Кажи ще... Ето е. Радо. Чайки ще удари главата. Някой май взе XP. Аз скача горе. Човек, аз се качвам горе, да знаеш. Аз се качвам горе и... Добре. Ти го правиш, бе? Нищо. Цял трипах. Кой ти вика, бе? Не знам. Кой ти вика, бе, човек? О, мъга, че съм взе само с трепя, Боже. Май човек да ми умреш. Оле, Боже, Господи, милостиви Боже. Опрости ми греховете. Както прощаваме на длъжниците си. Нищо. Колко речи? Абе, в Испания дядо ме научи на едно такова... една православна молитва. Там, нали, католици. Видите, в Испания там всички са католици, православни. Кот са всички. Забравих кофе да взема. Кофе съм пълн. Аз ще правим къща. О, легла. Ама ние няма откъде да направим легла. Ти обрали мината, бе? В миналия епизод, нали, мина намерихме. Май. Между другото, чакай. Аз знам къде има една мина. Се сетих. То пък какво беше? Часовника ми. Гайте звука. Аз тук почвам да копая наред. Тук има някакъв хубав лък. Я да ли? Пауърен. Тук има айрон. Намерих много. И лава. Фуй. Лава? Много лава. О, можем да вземем бъкетов лава. Чай, че тук имам айрон, няма да го изкопам. Уй, взимай кофти и идвай. Тя за какво не е всъщност лавата? Не знам за портали глупости. Ти коса, нали имаш... Портал нали направи? Инчантна ли диамантената кирка, бе? Да. Аха. Добре, Всъщност аз едно. чай тук. То как? То някакво такова като водопад ще направим. Абе, няма да идвам тук, защото ще ако падне... Лошо му се пише. Ай след много да спираме да снимаме, защото ви... Нямам храна. Нямаш храна? Аз имам две жито. Чакай. Се набутах аз, бе. Чакай бе, човек, аз ще умра. Бързо, взимай. Не, ето е тук. Бързо. Сетинг. Слагам го написал съм за малко да се напълня храна, защото не искам да умирам. Така. Написал си го сложил. Достъп начин. Добре, ай, да нахрани се там е... Ти къде си сега? Ами, най-долу. Аз съм тук до инчанта. Трябва да вземем кофе да вземем лавата. Къде си бе, човек? Не е долу. Тук ще си го запуша, бе. Само запуша. Ти си най-долу там до... Където беше лава? Където вече не. Къде си казаш, ония камък, де ти може да го изкопаеш, бе? Бедрок. Да, бедрок. Хора, все му забравим името.
Къде са стълбищата долу, бе? О, правда? Ти нещо знаеш ли въобще? Еми, къде е стълбището нагоре пък? Хем си създал своята къща, хем не знаеш кой къде. Оправих се. Направо се. Стълбището са наводнили. Стълбището се е наводнил човек. И тако се е наводнило от тебе. От водопада. Мъга човек бъгнал ми се е печката. Ай, аз ще трябва долу и ще спираме епизода. Чуеш ли надолу какво е? Виж, вода има. А човек нещо ми се бъгва. Как Не се? се е бъгвал, има вода на водно. Абе не бе човек. Ама виж печката водата ми- как се... Стълбите как Бе, се... ай ще изкопаем нов проход. Добре, ами ай човек да снима. Къде си? Ай да спираме епизода, ай качваме се горе и спираме епизода. Колко е време? Вече 10 минути. 11 минути. Човек тук е много гадно си го направил. Не се обижда, ама стълбите не са... Какво да направя? Ами направи ги като хората. Това аз падам. Добре. Айде тук някъде до градинката. Добре. И благодаря, че ме гледахте. Аз бях Табелчо БГ. С мен беше Катарков 77. Абонирайте се за нас, за мен и него. Стига си ме бил, бе. Стига. Абонирайте се за нас, за мен и за него. Пустете канала на мен и на него. И благодаря, че ме гледахте. Това беше... Как се казваш поредицата, бе? Скайчанк. И айде... Какво направи? Какво, бе? И айде, чао.